Светослава Калинова Василева е родена на 9 май 1988 година в град Пазарджик. Израства в семейство с дълбоки музикални традиции. Майката на Светослава, Магдалена Василева, е народна певица от Пазарджишката фолклорна област. Тя е възпитаничка на Националното училище за фолклорни изкуства Широка Лъка, а по-настоящем е преподавател по народно пеене и методика на специалността. Баща и Калин Василев също завършва НУФИ Широка Лъка със специалност гайда. Всички семейството на Светослава пеят и свирят. Нейната баба, Лазарина Янакова, е известна пазарджишка певица и непресъхващ извор на различни по тематика песни от пазарджишкия край. Другата й баба, Величка Василева, която е родопска певица, помага на Светослава за усъвършенстването на изпълнението на вечните родопски песни. Светослава Василева завършва началното си образование в основно училище Никола Йонков от Царов, село Широка Лъка. След четвърти завършен клас е приета в детска музикална школа на НУФИ Широка Лъка, където завършва основното и средното си образование. Има изяви в цялата страна и чужбина. Светослава е лауреат на първа награда от конкурса «Фолклор без граници Добрич Албена» 2005 година. Печели втора награда на 9-та национална творческа среща в град Котел през 2005 година. Носител е на златен плакет от Трофеевите празници 2007 в град Смолян, където на гайда е съпровожда нейния баща Калин Василев. През следването си фанти Светослава Василева печели много награди за отличен успех и активна художествена дейност. Нейната преподавателка по специален предмет фанти е старши преподавател Диана Иванова, страхотен педагог и професионалист в нашата алма матер музиката. Светослава е солистка на Академичния народен оркестър. Взима активно участие като хористка в Академичния народен хор с диригент, доцент доктор Костадин Бурджиев, с който реализира множество концерти в България и турнета в чужбина. От месец март Светослава е в състава на Академичен народен, Академичен щатен ансамбъл с главния художествен ръководител професор Милчо Василев. През месец април тази година Светослава осъществи първите си записи в българското национално радио. Аранжиментите на песните са неповторимия композитор и диригент, доцент доктор Костадин Бурджиев. Специфичният, топъл и в същото време висок, чист, ясен, извънлив глас на Светослава Василева може да се определи като един постоянен еталон за красиво и професионално интерпретиране на народната песен. Богатите и гласови възможности придават онова богатство, което е характерно за народната песен. И не напразно, нейната преподавателка по народно пеене Диана Иванова я нарича слабей, а сред птиците слабият е винаги недъвмирен. Нека да ви пожелаем здраве и големи творчески успехи. На добър час! Концерт на Светослава Василева, студентка от 4-ти курс, изпълнителско изкуство народно пеене с преподавател по специален предмет, старши преподавател Диана Иванова, клавирен съпровод Светлана Трифанова. Концертът ще се почне с Жени на Ване и Невясто, аранжимент професор Милчо Василев, Манди Номале, аранжимент Димитър Йорданов, Отдолу иде Кербана, аранжимент Антон Георгиев и Багатели, аранжимент професор Николай Стойков. Thank you.
знала.
Vatica dos le lezane tranche capeiu soli sto però per di su di vadi di Vatica dos le le voce capeiu soli sto però per di su di Vatica dos Zamra.
дам, дири, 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 хе. Макарина. Bebo.
Betsaida, tu Bashamara, tu Timan, tu Timan, tu Tini Ben Achida, ya ya Gargala, tu Peri Bebosota, pa. Thank you.
концерта. На всички учители, с които съм имала добре в академията, и господин Бурджик. На... Госпожа Светлана Перханова. Много благодаря за подкрепата, благодаря ви за търпението и много ще ми липсвате. Gracias.